Смешни ситуации. Нелогични компромиси. Безумни ситуации. Странни моменти. Трагико-комични случки. Нереални реалности. Шпионката на Коко. Българската скрита камера. Здравейте, драги ми шпиономани! Аз съм Коко Шпионина, а вие отново сте с скрита камера Шпионката на Коко. Видяхте какво се случи в Смях през сълзи 1, 2 и 3? Ами нека да видим сега какво ще се случи в Смях през сълзи 4. Много смях и останете с нас. Добре. Как се казвате? Найден се казва. Найден, надръжте микрофона, така? Да. Аз имам тук мой микрофон. А, добре, добре. Така, всеки си има микрофон. Да. Опа. Чакай. Паднаха ли цигари? Не, това е парфюмче. Това е парфюм, чисти. Да, мерси. Чисти. Сега да ви питам аз. Вашето отношение по отношение на това, че папата посети България. Да, да. Да, да. Кажете сега. Добре, хубаво. Аз не имам нищо против папата. Да, не. Вашето отношение така. Зарадвахте ли се? Щастлив ли сте? Ами аз сега разбирам. Да, да, аз сега го разбирам от вас. Даже аз не знам, че папа така е какво. Не, той си отиде. А, отиде ли си? Той си отиде. Добре, ай. За папата няма ви питам начин. Да, да. Да ми кажете, гледахте ли нашия апарат? Не съм, съжалявам. Не сте гледали нашия апарат? Не. За семчета. Молете се. Сега, руски апарат гледа ли го? Не съм. Аз съм срител и съм на работа сутрин до вечер. Ти знаеш ли, че нашите самолети минаха, а руските не минаха? Ами това е добре. Ай, човек. Нашите минаха техни. Ама знаеш ли, съжалявам, аз бързам за автобус. Трябва да пътувам за провинция. За автобус? Да. Най-много да го изпуснеш. Е голяма работа, като изпуснеш в автобус. Не, последно, за майка и баща. Моля ти се, много хубави семки са. Къде ще ходиш сега с автобус? Еми, пътувам си за провинция. Коя провинция? Лом. Ти си от Лом? Да. Със смисъл. Значи ти си, как се казва? Лом Палайка. Не, как се казваме там? Северно. Абе, не бе, значи ти си. От Дуна. Как се казва бе? Абе, Лом, абе. Не Зевзека ми, не Геврека ми, как се казвахте в Лом бе? Абе. Не знам как ги наименувате, вие бе. Абе, вие сте от Севера бе? От Севера, абе. Северо-Западно. Що действително, там е много. Абе, имахте си име вие в Лом там? Може, ама аз не го знам, защото от 10 години съм тук в Сърф. Да, добре. Да ти кажа истината сега. Това не е истинско интервю, а ти участва в скрита камера Шпионката на Коко. Аз съм Коко Шпионин. Така ли? Да. Айде сега, искам да поздравиш някой в нашата, така, обективно нашата камера. Ти си. Еми, поздравявам цяло България, всички българи. Какво им желаеш? Еми, успех и здраве, това е. А на папата какво ще пожелаеш? Също. Да е жив и здрав. Да. Добре. Ясно. А хората да имат повече чувства за? За хумор. Едно махане и една усмивка. Айде се здраве. Чао. Добър ден. Добър ден. Вашето име? Жеков. Господин Жеков. Да. Ако обичате, обърнете се към камерата така. Сега ще ви попитам нещо. Вие... Вашето лично отношение. По отношение на това, че папата посети България. Да. Кажете. Какво да кажа? Еми, вашето отношение поради това, че папата посети много България. Много положително. Браво. Много положително. Само не ми хареса това. От нашата православна църква не изпращането, където ми поднесаха молитвата. Защо не дойдоха? Айде кажете сега, господин Жеков, защо? Не знам, не. Не може да не знае. Значи... Има някакво неразбирателство между католици и православни и... Бива ли сега така да се изложиме? Еми, да, направо. Айде. Направо. Добре, направо. Да я питам сега. Вие гледахте ли нашия парад? Парада нашия на 6-ти? Гледах го. Я кажи сега. Гледахте ли парада на руснаците на 9-ти? Гледах го по алфа. Целият парад гледах го от 10 часа до края. Нашите самолети минаха, а техните не минаха. Еми.
Как му става, времето е друго, но това не е като у нас. Нас не минаха, техните не минаха. Без така. Видя ли как минаха нашите, а техните не минаха? Видя ги, видя, при нас времето беше хубаво, там област. А, имаха хубаво време, имаха, но нямаха самолети, нямаха. А, нямат самолети, нямат. Нямат самолети. Добре, добре. Да кажа истината сега. Това не е истинско интервю. Аз съм Коко Шпионина, а ти участвам в скрита камера Шпионката на Коко, да знаеш. А, добре. Айде сега поздрави някой в нашата камера, ти си. Поздрави който искаш. Поздрави някой. Всички от екипа. А така, и кво им желаеш? Ами, всичко хубаво. Така. Какво мога да им пожелая? Хората да имат повече чувство за... Хумор. Едно махане, една усмивка. Едно махане, една усмивка. Бързо. Чао, хубаво. Добър ден. Добър ден. Много ми е драго. Казвам се Трендафилов. Аз се казвам Любовтин. Господин Евтимов. Да, сега, да ви питам. Вашето отношение по това, че папата посети България. Аз не ги обичам католиците. Ага. Въобще не ги харесвам. По проста причина, че и жена ми Бога прости беше католичка. Те затова са... не обичате католиците? Да. Не ги обичам католиците. Да. Аз съм източно православен и си обичам нашите религии. Ама той дойде, говори за мир, но нашата православна църква пък тя не дойде. Това е политика. Да. Западна политика. Е, не се ли поизложихме малко? Не знам, да, даже не съм го гледал. А гледахте ли парада, нашия парад на 6? Гледах го, много слаба работа. Аз съм тежко гледачар, кашик съм по мен. А гледахте ли парада на руснаците? Ами почти не дадоха нищо. Само дадоха нещо интересно, като гледах парада, който 1 милион хора, които минават, народа, който е изстрадал. Нашите самолети минаха, а техните не минаха. Нещата са... Вижте какво, нещата са много интересни. Да, да. Просто не ги знаете, не ги разбирате. Аз съм печатар много години. Да, да. И знам много такива неща интересни. За 70 годишната Туда Гунжира видяхте какъв парад направиха. Като правите сметка, че една седмица преди това са изстрелвали ракети... Вземете малко много са, пресни са. Не, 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 не. И стълбаха ракета да направят чисто небето. Да. Това беше 70 годишни. Сега може би това се го... Но другото е важно, което трябва да знае български народ. Да, да, да. Да видят какво нещо е народ, който няма семейство, който да няма жертва. Да. Войната. Да. Това е по-интересно. Ама нашите самолети минаха, а техните не минаха. Небето, ви казвам, тук беше небето чисто, там имаше лошо време. Да! Има значение. Има нещо значение. Ние с так не може мерим, те са жестоко. Нема кой да се мериш тег, бълче. Нема кой, бе. Ти разбираш ли, нема кой. Ти ако тръгнете се казват Америка за 24 часа. Честопа това. Дайте да се забължат. Те са добър народ, те са наш народ, те са наша кръв. Да кажа истината. Това не беше истинско интервю. Вие участвахте в скрита камера Шпионката на Коко. Аз съм Коко Шпионина. Айде сега да поздравиш някой в нашата камера. Ти си, от сърце. Поздрави някой. Да се живи и здрави. Да имат повече чувство за... Еми за хумор. Едно махане, брат. Едно махане, една усмивка. Махане в камерата, една усмивка. Айде. Айде. Чао. Айде, чао. Така, айде, така. Добър ден, да сте жив и здрав. Приятно ми е Трендафилов. Вашето име? Йорки. Жоро, може ли? Жоро, да попитам вашето мнение като българин, че папата посети България. Няма коментар. Нямате коментар. А това, че българската православна църква не присъства на неговата реч за мир? Не съм го гледал, Жоро. Не сте го гледал, Жоро. Добре, ама сте гледал нашия апарат на 6 май. Бях на работа. Ама разбра, че има апарат. А руския апарат гледа ли го на 9 май? Не. Значи да кажа само. Нашите самолети минаха, а на руснаците самолетите не минаха. Как се казвате? Не се казва. Добър ден, да сте жив и здрав. Добър ден, добър ден. Да сте жив и здрав. И вие да сте живи и здрави. Сега, значи искам да ви попитам следното. Казвай. Вашето отношение по отношение на това, че папата посети България. Еми, хубаво. Да? Добре. Казвай. Какво да ви кажем? Не знам, не мога да кажем нищо. Добре, гледа ли парада на 6 май?
Не, не съм убивал. Апарада на бебете ме е руска. Не съм, не съм убивал, като тук самолетите към минаха. А, нашите самолети минаха, а на руснаците самолетите не минаха. Е, не. Значи ние имаме, те нямат. Е, минаха? А, техните не минаха. Да ти кажа истината сега. Аз съм Коко Шпионина, а ти участвам в скрита камера Шпионката на Коко. Искам сега да поздравиш някой, който намериш за добре в нашата камера. Ти си. Еми, искам да поздравим моето семейство. Да, поздрави го. Да, поздравявам моето семейство. Какво му желаеш? Да са живи и здрави и така добри. А хората да имат повече чувство за? За хумор. И едно за махане, една усмивка. Здравейте, аз съм Дичо Певец и вие заедно с мене сте в предаването Шпионката на Коко. И аз имам да ви разкажа една история, която така, ако имаше камера, щеше може би да е най-смешната в моя живот. Преди 4-5 години имах хотел на морето с Карина, жена ми, който ние го държахме няколко години. И една вечер ми се случва тази случка. Докато съм спал, съм излезнал от моята стая и съм влезнал в една друга стая явно. Събуждам се между... Не, всъщност в началото се събуждам, легнал наляво, отварям очи и виждам един така хубаво космат, гол мъжки гръб. От което в първия момент... първата реакция ми беше дали не ме боли отзад нещо, да се прегледам. Погледнах се, бях чисто гол. Обръднах се надясно. На съседния креват имаше още един гол мъжки гръб. Това вече съвсем ме пообърка. Поизправих се малко на кревата, седнах. Погледнах този, който беше отляво на мене. Погледнах го така, видях, че има още едно тяло до него. Видях, че има една жена лежи до него. Това още повече му задачи. Погледнах си в краката, вече бях седнал на кревата. Една мъжка джапанка, която не е моя, и една женска. Реших да ги обуя. Завивката, с която беше върху мене, си я взех. Явно беше на момчето и на момичето завивката. И излезах по търлъци от стаята. Излезнах от стаята, видях, че не е моята стая и направо влезах в моята стая. Жена ми спеше още, аз се будих. И казвам, бе, Каринче, извинявай, май съм излезнал и през цялото време съм спал в някаква друга стая между някакви два мъже и накрая видях, че има и жена. Тя стана, погледна ме и каза, бе,
сигурно си сънувал, станал си до туалетна да отидеш и аз си ляга и не ме занимава с глупости. И аз се замислих, беше едно такова полусънено и така и си легнахме и аз съм заспал наново, това е било сутринта и някъде към 10 часа жена ми ме буди и казва, Дичо, Дичо, аз викам да, абе, мисля, че си бил в другата стая и аз викам защо, ми току-що получих съобщение. Карина, голямото ти коте спа с нощи в нашата стая. Съобщението е било такова, защото предишната седмица мене ме нямало на морето. Тези туристи, двамата приятели и дамата са били и пак в същата стая. Аз имах едно малко коте Буги, което е влезнало тогава и е спало между тях предишната седмица. И така моята жена тази седмица вече получи съобщението. Карина, голямото ти коте тази нощ спа при нас. Така че такива неща не се случват на всеки често. Мисля, че е достойно за скрита камера. Ако беше камерата на нашия приятел Коко, може би ще е най-смешното нещо за годината по това време. Приятели, искам да кажа за настроенията в нас в днешния ден. Искам да бъдете по-позитивни, по-добри, да обичате повече, да обръщате внимание на семейството си, да помагате винаги, винаги да е слънчево на нашата улица, винаги да обичаме децата си, винаги да сме позитивно настроени към комшията, към приятела, към човека, с който се разминаваме. Просто бъдете добри. И както казва моят добър приятел Коко, бъдете усмихнати. Здравейте, да сте жива и здрава! Благодаря. Само да ви питаме, вашето мнение е така, госпожа, като българин, да. Защото вие сте българка, предполагам. Да. Истинска българка. Да. Дайте да ви стисна една ръка. Истинска българка. Да. Вашето мнение за това, че папата посети България. Много хубаво. Кажете, кажете. Какво да кажа, не знам. Не мога да кажа, не съм видяла. Добре. Не съм видяла нищо. Кажете, вашето мнение е, че не присъства Българската православна църква на посещението на папата, като говори за мир. Не мога да кажа нищо. Да. Чакайте сега. Не мога да кажа. Много кратък въпрос. Вашето лично отношение като българка по отношение на това, че папата посети България. Ама гледайте към камерата, защото той снима вас. Ника. Вие сте госпожа? Аз съм госпожа. Драги зрители, това е една госпожа, така да се каже. Така, за което и да е предаване, за мен посещението на папата е нещо, което, така? Да речем, издига престижа на България в международен план. Така. А вашето отношение по това, че Българската православна църква не присъства? Българската православна църква не присъства, когато той говори за мир. Ами, не. Хайде е сега, редно. Пак сега. Не е редно. Края на краищата нашия патриарх е само един епископ. Да, значи отношението ви е, че не е редно. Не е редно. А така, гледахте ли парада? Нашия парад на 6 май. Не. Не. А руският парад на 9 май? Да. А, видяхте ли, че те не минаха техните самолети, а нашите минаха? Нашите минаха, а техните не минаха. Добре. Това беше скрита камера, аз съм Коко Шпионина и ви участвахте с шпионката на Коко. И сега искам да поздравите някой, който желаете в нашия обектив. Вие сте. Ами, дечица, всичко най-добро от мен. Дечица, всичко най-добро от нея. От госпожа. И хората да имат повече чувства за... Хумор. Едно махане, една усмивка. Е, супер, браво! Чао, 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 чао! Здравейте, драги ми шпиономани! Аз съм... Нека да видим какво ще се случи в смях през сълзи. Сълзи. А, добре. Видяхте какво се случи в сълзи... Смях през сълзи. Ще задавиш, ще си мирен.